Сега се насочваме към библиотеката. Какво интересно можем да намерим там, освен книги? Могат ли днешните тинейджери да се чувстват като у дома си в една библиотека? Може ли една 90-годишна библиотека да е интересно и привлекателно място? След като си зададоха тези въпроси, учениците от Литературния клуб и Младежкия медиен център Касталия решиха да потърсят отговорите. Сигурно си спомняте интересната разходка зад кулисите на театъра, на която ни заведоха. Днес отиваме в детския и средношколски отдел на Варненската библиотека. Тази година Варненският детски и средношколски комплекс на регионална библиотека Пенчо Славейков става на 90 години. Той е първият по рода си в България и от неговата богата колекция от романи, енциклопедии, речници и справочници се възползват ученици вече близо 4 поколения. Така Варна може да се похвали с най-стария средношколски библиотечен отдел у нас. И на 90 той е достатъчно интересен, а стените му са тесни за любимите книги, които младите читатели споделят с връстниците си. С какво помага отдела на младите читатели? О, ние помагаме не само и на младите читатели. Ние помагаме и на младите родители, помагаме и на учителите, защото пък така заедно, рамо до рамо, родители, библиотекари и учители вървим напред. Като целта ни е една единствена – да бъдем до младите хора в израстването им, някакси така да ги подкрепяме, да ги уважаваме, да споделяме техните тързания, техните проблеми, техните въпроси, да сме в крак с тях. Понякога изоставаме, но пък се стараем. Дори се допитваме до тях, когато комплектуваме фонда, книгите, които се закупуват, тъй като всеки месец получаваме нови книги. И те голяма част се базират на това, което младежите търсят. Преди обаче децата да посегнат към книгата, някой трябва да ги насочи към нея. И това са родителите. Те ли са тези, които въвеждат децата в това преживяване библиотеката? В началото са родителите. Понякога са и приятелите дори, защото, да кажем, дете е прочело хубава книга и казва, е, знаете ли, има детски средношколски комплекс или поне детска библиотека и води своите приятели, което е чудесно. Но родителите наистина са един така много силен фактор, защото имаме дори инициативи, които са подсказани ни от родителите, което е прекрасно. Стаята на приказките, например, където бебета и деца слушат истории, е идея дадена от ентусиазирани майки преди около 20 години. И днес това е една от любимите прояви на детския отдел, а и най-полезната. Децата, които са били в нашата стая на приказките и въобще, които влизат в библиотеката, по-бързо растат, по-бързо се адаптират към учебния процес, защото те идват още не говорящи. И много важно е наистина родителите и учителите, разбира се, имат голяма роля, но заедно в комплект с нас, мисля, че става още по-добре. И макар тогавашните майки вече да са имали притеснението, че мишката ще изяде книжката, това и до днес не се е случило. Библиотеката вярват, че няма и да се случи, защото дори читателите с таблет в ръка често предпочитат хартиената книга. Макар че Варненската библиотека е първата у нас, която стана част от мрежата Европеана и дигитализира голяма част от съдържанието си, а библиотекарите сами препоръчват електронния достъп за учениците от горния курс. Препоръчваме да ползват и дигиталната библиотека, която да могат да намерят страшно много неща за историята на града, за абсолютно всичко, което е било в миналото. И наистина страшно много деца се възползват от това, чисто любопитство. Например, коя улица живеят, защо е така, каква е била улицата преди столетие. А могат да ползват и всички електронни услуги, всичко е автоматизирано в библиотеката. Всъщност всеки може да си направи профил в My Library, моята библиотека на сайта. Могат да пожелаят при записване на книга, да разгледат картона си. Не само това. Може би електронният каталог е много често ползван. Могат да се дават електронни заявки. И по този начин да се спести време. Поръчват книгата и идват и я вземат. Ако не е взел някой друг. Библиотеката е място не само за читатели. Най-новата инициатива тук е пощенската кутия за истории, написани или нарисувани. Оставените в кутията разкази библиотеката споделя на блога си Варненчета. Там е и цялата информация какво се случва в детски и средношколски отдел, така че всеки да открие важното за себе си.